който е икона на България. За мен е икона. Аз му вярвам. Искам да чуя за какво става въпрос. Искам да го чуя от него, не искам да го чуя от вас. Не искам да чуя колко е лош, колко е окаран и как работи за някой си. Искам да го чуя от неговите уста, разбирате ли ме? И вярвайте ми, той мене няма да ме излъже. А на нас не омръзна. Вече трети месец гледаме всеки колко е лош, всеки колко е ненормален, всеки колко е нормален, всеки колко е окаран. И освен една по телевизията не виждам друго. Всеки казва, че той е истинския, не мога да разберем кой е неистинския. Всеки сочи с пръст какво трябва да правим и как трябва да го правим. Омръзнаните ни получават. Дошъл съм тук да видя си какво става на въпрос. Сам за себе си ще го реша. А тези момчета, те бяха в Катуница. Това са момчета от Ботев Пловдив. Тези момчета отидоха като първи, като граждани и знаете, че ние не излязохме от блатна площада, а излязохме заради доказа. Не желаеме всяка година учебника по история да бъде променен. Не желаеме мултисексуална култура за децата си. Не желаеме едно семейство с две майки, с двама бащи. Искаме си нормалните семейства, родово семейните ценности. Искаме българския спорт да се развива. Вярваме на Стоичков. Не вярваме на политиците, които управляват 23